Представяме ви луксозна къща под наем, близо до Велико Търново. Стилно обзаведена с 3 спални, 2 бани, с джакузи, барбекю, зона за релакс и панорамни гледки. Създадена за ценители на елегантността, лукса и уюта. Всяко помещение е внимателно декорирано с венецианска мазилка, а бутиковите мебели предават неповторим чар. Мечтаният дом е тук и сега.